че отново се повдига тази тема. Темата за автобусите, дали са проблем или не. Повдига се обаче една друга тема за възродителния процес, дали това нещо се тълкува или поне има призиви за реваншизъм. Видяхме вчера един клип предизборен на партия ДОСТ, която агитира българските изселници в Турция. Този клип е на турски език. Bize neler yaptıkları, bir yudum su vermeden bizi öz yurdumuzdan nasıl sürdükleri gözünde canlanıyor mu? Akrabalarımızdan, arkadaşlarımızdan, komşularımızdan, toprağımızdan bizi nasıl kopardıklarını sen de hatırlayıp için için yanıyor musun? Ще прочета и част от нещата, които съдържат като текст този клип. Помниш ли, братко, онези дни, какво ни сториха, без да ни дадат капка вода, как ни изгониха от собствената ни държава, от роднините, приятелите и съседите, от земите ни, как ни откъснаха. Спомняйки си всичко това, горилите мъката отвътре, онзи малък червен паспорт, как бързо ни го дадоха в ръцете. Да, нас ни откъснаха от Кърджали, откъснаха ни от Разград, Бургас, Шумен, но майките ни не успяха да откъснат от нас. Да, откраднаха ни мечтите, майките. Всички, което имахме, го унищожиха, но едно нещо не успяха да вземат — приятелството помежду ни. Вървейки по този път, ние още веднъж станахме приятели, застанахме на правия път. Нашите младежи няма да преживеят онова, което преживяхме ние. Ще бъдем едно цяло. И още много от думите в въпросният клип, който виждате. Евгений Михайлов от ДОСТ е наш гост. Добро утро, господин Михайлов. Добро утро. Как приемате тези слова и тази агитация? Първо, приемам поканата във вашето студио като част от цялата тази кампания, която вече в продължение на един месец се разви. Спомняте ли си, че точно преди един месец вие ме поканихте тук, веднага след като бях обявен за водач на листата в 24-ти избирателен район София? Точно така. За която се гласува с бюлетина номер 13 и за която листа сме заедно с Георги Боздоганов, авторът на военния трофей на Сталин. Помните ли, че преди един месец водихме този разговор? Цял месец вие в момента се занимавате с възстановяване и реабилитация на комунистическия режим, агитирате срещу българските граждани насилствено приименувани и в момента това, което правите от сутринта, аз преброих, изборите са на 26 март, точно 26 пъти до този момент, от началото от 6:30, се повтори Турция, Турция, турска намеса, Турция. Какво искате? Искате нов възродителен процес? Искате да подкрепите думите на Корнелия Нинова, че демокрацията ни отнела нещо? Искате да направите реабилитация на комунистическия режим? Господин Михайлов, никой не иска нов възродителен процес. Обаче, знаете ли какво? Знаете ли какво ми прави впечатление? Не, напротив, не правим това. Правим впечатление, че отново се вади етническата карта. Защо отново се говори за възродителния процес толкова години по-късно? Защо тези хора в Турция, например, не се агитират за това в България да се говори за развитие, за просперитет, а завръщаме към миналото? Кому е нужно това? Тези хора и в България, всеки български гражданин е облъчен в последния един месец с страхотна пропаганда срещу Турция, срещу ДОСТ, свързват ДОСТ с Турция, незнайно защо. Непрекъснато е Доган, Ердоган, ДОСТ, Евгений Михайлов, предателя. Разбирате ли какво правите в продължение на един месец, господин? Не, ние показваме абсолютно всичко, което... Вие показвате това, че в момента се готвят да нарушат българската конституция. Кой? Хора, които претендират да са юристи, претендират да са парламентаристи. Какво да се наруши българската конституция? По българската конституция всеки има равни избирателни права. На кого са нарушени правата, според вас? По избирателния кодекс всеки български гражданин, имаш български паспорт, е задължен да гласува. Гласуването е задължително. И същото време... Вие не ми отговорите на един много важен въпрос. Време искате да попречите на тези български граждани, които насила са изгонени в Турция от комунистическия режим преди 89-та година, да упражнят правото си на глас. Какво е забранено на тези хора да гласуват? Било то в Турция или в България? В момента вие пропагандирате... Нищо не пропагандираме. Напротив, върнете се, изгледайте предаването на ново и ще видите, че никаква пропаганда тази посока няма. В момента всички институции се занимават в защита на модела Доган и Певски, в защита на това да не би някой да наруши монопола на Доган над тези наши български съграждани, които 27 години Доган ги води да гласуват заедно с насилниците си и
и тези, които са ги възродили с палачите. Питаме всеки един гост за това преди време. Не са ли гласували същите тези хора за ДПС? Питаме го това всеки ден. Така че върнете предаването. Аз питам, когато е президента Първанов в момента иска забраната на този вот, той беше ли против 90 000 граждани от Турция да гласуват за него? Това е рекорд. Някой в България повдигна ли въпроса, че 90 000 гласа Първанов има от Турция? Лютви Местан и Сергей Станишев целунаха ли се на Орлов мост, прощавайки се за възродителния процес? Лицемерието на Българската комунистическа партия стигна до там, да, че тя се целува с всички, но до ден днешен не се е извинила за възродителния процес и отново седи зад цялата тази истерична национал-социалистическа кампания, в която и вие участвате, участвате и президента на България. Не, моля ви се, истеричният тон тази сутрин е от вас. Не, не е истеричен тон. Вие ми подготвихте постановка, след като ме поканихте сам в студиото. Вие ми подготвихте постановка преди началото да седна на две столчета, на които аз казах, много пъти сядаме на тези столчета. Представител на Атака и на Патриотичния фронт. Има ли значение къде стоите? Има ли значение къде стоите? Вие имате право да се тръгнете или не? Аз не знам каква е била вашата оговорка. Е вашата оговорка с телевизията. Аз знам, че в такава игра не влизам. Срам на българския народ и вас. И нямате смелост за дебат. Защото Юлиан Ангелов е в студиото, който ще следне на вашия стол след малко. Защото нямате морал. Вие ще ми отговорите ли на въпроса? Вие сте срам. Ще ви помоля наистина за малко. Защото оговорката беше да има разговор между нас двамата, а той избягал такъв разговор, защото няма смелост. Вие в момента правите реабилитация на възродителния процес. Не, не, не. Вие правите реабилитация на комунистическия режим. Вие питате защо? Вие сте дошли тук да обвинявате мен ли тази сутрин? Защо българските граждани, които са изселени, са си направили клип, за да напомнят имаш за тяхната трагедия. Вие говорите за лицемерие. Тогава обвинявате ли също лицемерие вашият лидер? Лютви Местан се целуваше с Сергей Станишев на Орлов мост. Сергей Станишев поиска тема. Прошка, а не Лютви Местан. Да. Сергей Станишев наруши думата си. Когато Сергей Станишев наруши думата си, играйки в момента тази игра заедно с неговата партия, с президента, излъчен от тази партия с помощта на Русия, с Корнелия Нинова, председателка на тая партия, която Лютви Местан приели прошката на Орлов мост. Хората, 500 000 души на сила избрани от България, не могат да приемат гаврата, извършена от комунистическия режим, нито могат да приемат гаврата на това, че за тази гавра сме говорили много. Нито могат да приемат гаврата, нито могат да приемат гаврата, че ДПС им издига в моменти за водачи на листи атакисти като Слави Бинев. Тези хора не могат да приемат гаврата с това, че са им изчегъртали имената. И вие в момента настройвате всички български граждани напротив, да възстанат срещу тези, които са насила са изгонени с автобуси, с влакове и с коли, агитирали за това, че трябва да използват конституционното си законово задължение да дойдат да гласуват. Никой не забранява законовото право на тези хора да гласуват с автобуси или с самолети. Няма значение къде да гласуват, нека да упражнят правото си на вод. Агитирали турски министър на труда и социалната политика за партия ДОСТ. На турски език в Турция, българските изселници. На български език ли в Турция да го прави турския министър? Агитацията на какво се случва? По закон. Вие спряхте ли клип, в който турският посланник бил ушким участвал в предизборната кампания, след като е отишъл на поклонение през декември месец на Тюркан Чешма. Много ми е интересно, как ще приеме е показан Ердоган и Турция, ако български министър агитира за референдума за или против в Турция, който ще проведе на 16-ти. Как ще го приеме Турция какво това? Какво общо има ДОСТ с Турция? Как така? Какво общо има ДОСТ с Турция, когато с Ердоган? Какво общо има ДОСТ с това, че българските изселници си направили клип, за да възстанат срещу тази перверзия, която в момента се извършва? Възстановява се нещо, което е минало преди много години. Много кое се възстановява? Се възстановява се от карта вас и от всички медии, не, да насъсквате хората. Плашате и да се наричат хората отново с нова възродителен процес. Евгений Михайлов, Георги Боздоганов е ничери за това, че са отишли да подпомогнат една партия да разруши монопола на етнически октопод на Доган. И всички в България се скочили в цял волейболен отбор, е скочил на мрежата да защитават Доган и Пеевски, Слави Бинев, Йордан Цонев и ментата от предателите Евгений Михайлов. Повярвайте ми, не защитаваме никого. Моля, аз ви задавам въпроси. Не, в момента задавам ви, агитира ли турски министър за партия ДОСТ? Аз ще ви кажа какво ще се случи до края на седмицата. Това намеса ли е? До края на седмицата ще видите надпис на турски върху българско училище. Ще видите изписан полумесец върху българска черква. Ще видите новини за турчин изнасилил българка. Ще видите убийство на мюсюлманин на християнин. Ще видите още много неща до края на тази седмица по начина, по който сте тръгнали. Това се подготвя от кого? Не, това се подготвя от всички тези сценаристи, които повтарят един и същ номер. Един и същ номер повтарят от 90-та година до сега. Един и същ номер.
сценаристите от Държавна сигурност и КГБ ни подготвят, за да ни настройват един срещу друг. Какво да направим с нашите 1 милион български съграждани? Този номер, за който говорите, за това, което се е случвало и по времето, как казахте, спомняхте Първанов, гласовете, които са пристигали за ДПС. Къде беше Лютви Местан през цялото това време, господин Михайлов? Не беше ли в ДПС? Аз едно знам. Че, беше лидер на ДПС включително. Аз не съм адвокат на Лютви Местан, не съм член на партия ДОСТ, но Лютви Местан не е бил в ДПС, когато Ахмед Доган показа син Шут Депесарски на Филип Димитров през 92-та година, когато дойде правителството на мафията 92-та, 3-та, 4-та година на Беров и когато в продължение на 25 години ДПС управлява тези хора, така, заставяйки и унижавайки ги да гласуват заедно с палачите. Но след това е влязал в ДПС, нали така? Къде е бил в цялото това време? В момента, в който ДПС се е издигнал в ДПС, нали така? Станал е лидер включително на тази партия. В момента, в който ДПС окончателно се демаскира като абсолютен проект на Кремъл, защитавайки кремълските и евразийски интереси пред тези на Европа. Сега. Когато в момента има опасността България да бъде извадена от пътя на НАТО и Европейския съюз, какво искате да направи включително на натовска страна да не защити натовския характер на съседите си, когато български граждани живеят в тази страна и трябва да имат добросъседски отношения с тази страна, за да може нашите съграждани там да се чувстват спокойни? Има ли намеса на Турция в българската вътрешна политика по начина, по който го правят включително от турското правителство? Аз не видях никаква намеса. Обикаляйки Родопите, обикаляйки Смоленско, Благоевградско, Разградско, Кърджалийско, Силистренско, не видях никаква намеса. Видях обаче от сутрин до вечер, да в студиото, от сутрин до вечер видях, че непрекъснато се говори за турската намеса. Ще приемете ли Юлиан Ангелов да заседне до вас? Не, аз не съм приел да участвам в дебат с националист, който е и с хора, които Европейския парламент определя като фашисти. Ами тогава трябва да направим ротата. Европейския парламент е определил ВМРО като фашист. Това е книгата България, военния трофей. Военният вие слушате турските интереси на Република Турция. И е, ние... на Ердоган. Това сте вие. Срам за българския народ. Срам за българския народ и нямате смелост да застанете на дебат. Не благодаря. Заповядайте. Истината. И аз не искам никак... Вие сте срам. Срам за българския народ да отидете в една партия, която се подкрепя от друга държава, от турската държава, финансирана от там. И не видя срам да говорите на руски език в Москва, откривайки кампанията си. Не говоря. Ето ви. На руски език не съм говорил. И не ми хвърляйте книги. Вие хвърлите книгата. Вие хвърлихте първо. Вие не хвърлихте книгата, аз оставам тук. Заминавайте се. За такива като вас България няма нужда. И нас ли ни гони? Много ви моля, запазете. Естествено, всички, които обслужват лагери, това ли ни чака? В момента вие вали това ли ни чака? Нямат място тук. И в България, и в политиката. Защо отново се вали възродителния процес, господин Михайлов? Вие вадите възродителния процес. Кой го прави? Кой го слага в клипове? Вие в момента искате да възродите всичко това. Не искаме да възраждаме нищо подобно. Вие искате да ни настроите срещу нашите съграждани. Ако руски министър агитира на руски език, вие ще го приемете ли като... Тези, които организират руската държава да гласуват България за вас? Това правилно ли е друга държава да се меси във вътрешните работи на нашата държава? Никой не се меси. И как да не? Те показват министри, които агитират. Кметове, които агитират. И обясняват, че трябва да се гласува за ДОСТ. И вие казвате, че не е вярно. Или сте сляп, или цената е била твърде висока, която сте... Много се радвам, че и вие, всички защитавате господин Ахмед Доган. Не, не защитавам Ахмед Доган. Честита нова и коалиция. Това, и това ще кажа след малко. На комунисти, национал-социалисти и кадесари от ДПС. Честито да е на България това, което ни готвя. Аз в това няма да участвам. Ще направя всичко възможно. Направете всичко възможно да не участвате в българската политика, защото вие продавате националните интереси на държавата. Седнете, моля ви се. Само да довърша. И това, което ще кажа също. Преди това имаше един социолог, който работи пък за една друга турска партия ДПС. Ние сме против двете етнически партии и против това тези партии да участват в българската политика. Без значение дали се казват ДПС. Заповядайте, седнете. Аз първо ще отида да вдигна това, което господина изхвърли. Историческата книга, изследване за историята на Втората световна война, България, военният трофей на Сталин. И явно той иска България да стане мирният трофей на Путин. И това е отношението на национал-социалистите към историята на България. Заповядайте, сега нека да успокоим малко тона, защото... Аз ви благодарям на вас, защото този човек... Дайте, хайде, този човек явно... Да. Благодаря. Обича да чете история на КПСС. И този човек... Съднете да не се окаче, трябва да говорите... Това ме интересува преди всичко. България е български национални интереси. Не ме интересува нито Америка, турски... нито Русия, нито Турция. Не ме интересува България. Господин Хекимян, аз не влизам в диалог и не участвам. Влезте в диалог с мен, аз ще бъда ваш проводник. Ако замълчи господина. Ма защо да ви до сега говорихте? Аз ви оставих 10-15 минути и говорихте.
Аз не разбирам. Но аз да си кажа моята позиция. Нека да се изслушаме, за да ви кажа защо имаше стоочета, за да може аз да стане да седна при господин Ангел. Не. Първо мен ме поканиха там да седна. Да, защото сценария на предаването е такъв. Сценария на предаването беше да станете и отделно щяхте да сте на столче. Напротив, отделно щяхте да сте на столче, не заедно сега, както сте в момента. Вчера има една прекрасна статия на кореспондента, бившия кореспондент на Свободна Европа в Нью-Йорк, Константин Мишев, който преди 1989 година е дал глас при Свободна Европа на много от тези хора, които са репресирани от комунистическия режим. Та господин Мишев споделя, че в тази ситуация, при цялата тази гносотия, която се извършва, при цялата тази манипулация, все пак благодари, и аз също искам да благодаря на достойни хора, които не се подадаха на тази национал-социалистическа истерия, като Любо Канов, като Илиан Василев, като Иво Инджев, като Соня Каникова, като Виолета Радева, като Александър Йорданов и десетки други българи, които могат да не харесват господин Местан. Но разбраха, че по този начин с бюлетина номер 13 може да бъде разрушен. Той нарушава непрекъснато законите, агитира за определена партия и номера. Споменахте много пъти бюлетина номер 13. Нека да видим една карикатура. Искам да покажем карикатурата с законите. И Константин Мишев казва следното. Ако поне 5 български граждани... Аз призовавам нито един български гражданин да не ги подкрепя. Не, моля ви се, вижте тази карикатура. Спрете за малко. Нито един български гражданин тези национални... Тя е качена във Фейсбук страницата на един от кандидат-депутатите от ДОСТ. Уважаеми зрители, вижте тази карикатура. Тази карикатура е произведена от националистическите сайтове, разпространява се из всички групи на Шипка, национал-социалисти, социалисти. И една кандидатка от Кърджали слага тази карикатура на Фейсбук страницата си, в която сегашните гласоподаватели на ДОСТ са представени като турските, османските нашественици през 1341 година, така, изразявайки протест срещу тази манипулация. На този ефтин номер обаче, изведнъж, вместо това да се покаже точно като протест, изведнъж излиза, че тази кандидатка правила пропаганда и дори ГЕРБ се хващат на този номер и пращат писмо до прокуратурата. Нека да видим какво казва тя, между другото. Вие защо участвате в тази игра? Ако аз не искам това да се види, няма да си го сложа на Фейсбук страницата, нали знаете? Вие сте част от тези хора, които са изселени на времето на сила, нали? Заповядайте, прочетете с карикатурата, която публикувах, исках да изразя възмущението си, исках повече хора да видят с какви унижения и грозни карикатури ни рисува образа на враг. Само че това нещо вчера е представено като че ли тя пропагандира това, тя се гордее с това, с тази карикатура. Вие приемате ли се да върнем карикатурата сега? Не аз я приемам. ГЕРБ сигнализираха прокуратурата, така, че това е агитация. Внесе. Защо? Питайте ГЕРБ. И пак повтарям. Аз искам да попитам и реформаторския блок. Вие не ми отговорите на много важен въпрос. Защо искате да гласуването? Искам да попитам и приятелите в Да, България. Защо се поддадаха на цялата тази пропаганда? Защото Турция се меси във вътрешните работи на България. Едно доказателство. Турски политици, турски кметове агитират за една партия. Турската държава и служби организират автобуси и гласуването в секции. Това малко доказателство ли? От сутрин до вечер. Видяхте Холандия как реагира? Видяхте Германия как реагира? Те не са демократични държави ли? Не ми давайте. Те са държави на Сталин и на Путин. Не давайте за пример. Защото вие твърдите как някой работи. В този случай, защото Холандия е пример за толерантност. Холандия защити собствените национални интереси и ние трябва да го направим същото. Холандия е пример. Без значение дали Ердоган или някой друг управлява Турция. Холандия, аз говоря с вас, Секунда. Никой не ми отговори. Евгений Михайлов не ми отговори на един въпрос. Ако руски министър на труда и социалната политика агитира за БСП, да кажем, или някоя друга партия, няма значение коя, българска, вие как ще го приемете? Какви ще са вашите коментари? Целият български народ прие безропотно консултациите, извършени от руската държава, от генерал Решетников, от Българската социалистическа партия за избор на президента Румен Радев. Това са ваши избори са. Ами кой гласува за Румен Радев, нали? Българският народ е гласува за Румен Радев. От кого се оказа, че е посочен? Някой агитира от руските сили. Естествено, че агитира. Представете си същата агитация. Руски клип на руски език, който агитира за конкретна партия или кандидат. Ама защо ви е толкова слаба паметта? На митинг на Атака участват руски депутати пред президентството, искат оставката на българския президент, наричат го национален предател. Там са депутатите Анатолий Карпов, шахматиста, и един с ужасяваща физиономия, един как Волуев. Тези депутати агитират на митинг на Атака, тогава всички мълчат. Руският президент
български президент е определен в Русия, всички мълчат. 90 000 гласа от Турция отиват за Първанов. Всички мълчат. Не ги ли обвиниха тогава Атака? Един въпрос. Защо всички се занимават с ДОСТ, ако няма да мине 1%? Каква заплаха за националната сигурност представлява ДОСТ? Изгониха. Каква заплаха за националната сигурност? Вашата партия трябва да бъде забранена. Каква и двете партии в коалиция трябва заплаха? Да бъде забранена. Аз не разговарям с вас. Да. Каква заплаха за националната сигурност, ако е верно, че не може да прескочим 1% представлява ДОСТ? Защо всички се занимават с нас? И е прав Константин Мишев, когато казва, ако всички български граждани напукнат тая пропаганда по 5 души от секция, 5 души в тези 12 500 секции, да, пуснат бюлетина за ДОСТ, то тогава ето отново, модела Доган ще бъде разрешен. За четвърти път нарушавате законите в страната и агитирате за конкретна партия в предаване. Това е просто недопустимо. А говорите за закон и конституция. Аз не разговарям с вас. И преди малко говорихте как българската конституция се нарушава. Българската конституция казва, официалният език е българския. И не може да се ходи на пропаганда на турски език. Аз искам да разговарям с българските зрители и да ги помоля. Българските зрители и да помоля. Ще ви ударят един огромен шамар на 26 март. А защо се притеснявате за мен? Не, не се притеснявам. Радвам се. Народен представител. В София няма да получа нито един глас. Срам сте. Няма да мине 1%. Вие работите за друга държава. Това е истината. Ще минете ли 1%? За турските национални интереси. Това е истината. Затова ние днеска в 10 часа да затворим границата с Турция, няма да пуснем автобусите. Ще вземат 20% българския парламент. Това е важното за всички. Ще се обединят патриотите и ДПС. Патриотите направиха огромен резултат на президентските избори, много повече от вашия биш приятел, да, от ДПС. 26, драги зрители, 26 март ще отмине. Какви и вашия лидер... Благодаря ви, справете се и вие да закрием този разговор.